Лаодокийската лъжа Проповед на Дейвид Уикърсън от 1 януари 1986 година Брати и сестри, това е хладното поклонение. Не е нужно да сте богослов, за да разберете, че сме достигнали до лаодокийската ера, за която Исус Христос предсказа, че ще се появи в последните дни. Просто сравнете това, което Той каза за хладката лаодокийска църква с това, което днес се нарича Църквата на Исус Христос. Исус ни предупреждава, че Онзи, който има уши, нека добре да слуша това, което Святия Дух казва за тази религиозна система. Исус ясно предупреди, че църквата ще се развие в последните дни на цивилизацията. Тя ще се хвали с това, че е богата, расте и се увеличава числено, че е самодостатъчна. С други думи, тази църква ще е с голямо влияние, ще придобива популярност и власт, но ще отказва всякаква корекция или контрол. Исус каза за тази църква понеже казваш богат съм, забогатях и нямам нужда от нищо. В Откровение 3.17 колко тъжно, че тази арогантна и самохвална църква е провъзгласена от толкова много духовно неразпознаващи християни за славната църква от последните дни. Църква на сила и господство, която ще покори света и ще върне цар Исус. Това е лаодокийската лъжа. Една скъпа душа ми писа следното. Не разбирате ли, сър, че следващият ни президент ще бъде човек, говорещ на езици и изпълнен с духа? Не знаете ли, че всички тези големи евангелски строителни проекти са наредени от Бог? Господ обучава лидери, които създават такива огромни проекти, че да могат да се предвижат до правителствените позиции и са се научили как да управляват големи финанси и сгради. Църквата ще поеме правителството. Изпълнени с духа лидери ще създават закони, които ще сложат край на аборта, порнографията и престъпността. Бог е издигнал една мощна църква, която ще влезе във владение. Основният елемент в концепцията Божието царство на земята е за съвършенно справедливо управление, обхващащо всички народи, под което управление цялата несправедливост, потишничество и броби ще престанат, злините на бедността няма да са познати и всички хора ще живеят в мир и благоденствие като братия. Това, което ме тревожи, е, че в момента много фундаменталисти споделят възгледи подобни на тези на поляна за ролята на съвременната американска църква. Изглеждаме сякаш се хвалят. Постигнахме целта си. Имаме между 30 и 40 милиона евангелисти. Имаме очарователни, популярни и комуникативни лидери. Имаме парите, опита и нарастващ брой хора, които се присъединяват към нас. Затова нека да владеем. Чувал съм пастори на големи харизматични църкви да се хвалят. Ще изградя най-голямата църква в Америка, защото числата означават власт-влияние. Трябва да имаме църква достатъчно голяма и силна, за да наложи морала и волята на Бога в страната и общностите ни. Колко самохвално и горделиво. Тази горда, богата и арогантна църква е лъмти за власт. Не за властта на Бог, а за политическа власт. Лъмти за Белия дом, Конгреса и Върховния съд. Тъй като не сме успели да постигнем подобно на дните на Йона съживление на покаяние и промена в сърцата на хората, то ние, според някои, ще поемам и юздите на управлението и със закони ще наложим правдата. Това звучи толкова благочестиво, така духовно и пълно живот. Подобно на Израил, много от божиите хора плачат за императорския вон с духовен водач на него, който ще изкорени укрепените стени на злото и ще озакони нова морална система. Сочещият, обвиняващия с пръст на грамогласните пророци и почещи стражи ще бъде заменен от изтънченото писане на християнските конгресмени и постановяващи морални закони. Вярвате ли или не, това е църквата, която Бог ще избълва от устата си. Бог въобще не е впечатлен от завишената оценка на тази църква за себе си. Лаодокийската хладка църква не се е запътила към господство, сила и власт от какъвто е де Девид. Тя се е запътила към съд, това е най-лошият вид духовна слепота, която може да сполети тези, които се хвалят, че на съвременната американска църква била тя харизматична или от друг тип и предстоят най-добрите дни. Каква невероятна липса на духовна проницателност? Аз за себе си се съгласявам с това, което Исус каза за църквата от последните дни. Исус смъква фасадата и излага истината за Волдогийската църква. Тя не е това, което мисли, че е и което казва, че е. Не е богата, тя е бедна. Проблемът не е в нарастването броя на членовете, а това, че окаяна не ще бъде отсечена за винаги. Тя не е силна и без нужди, а по-скоро е срамно гола. Това не е църква с ново откровение и дълбоки прозрения върху писанието. Исус заяви за нея, че е сляпа. Тя няма да бъде посредник на господството на Христос на земята, а по-скоро обект на Неговия е гняв и отвращение. Божията църква е един победоносен, презрян и преследван остатък. Можете да бъдете уверени, че Бог има хора за себе си в тези последни дни, но те са един презрян свят и отделен остатък. Те ходят в светлината и притежават голяма проницателност. Те виждат съвременната Валдокийска църква през очите на Исус и няма да бъдат измамени от разкоша, грандиозността и външното величие на популярната религия. Истинската църква е невидима. Тя държи на покаянието, копнее се за връщането на Христос. Не, не, любим. Истинската църква не се наслаждава, че има благоволението и добрата воля на света. Вярваме и треперим от Божието Слово или не? Ще се срещнем ли някога лице в лице с това, което Исус предупреди, че очаква тези, които се отричат от себе си, взима свой кръст и го следват? Исус каза, ако светът ви мрази, знайте, че мене преди вас е намразил. Ако бяхте от света, светът щеше ще да люби своето, а понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, за това светът ви мрази. Помнете думата, която ви казах, слугата не е по-горен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вашето ще пазят. Но всичко това ще ви сторят поради моето име, защото не познават онзи, който ме е пратил. Йоан 15, 18, 21 Говореки за това какво ще се случи на светиите в последните дни, Исус каза, ще турят ръце на вас и ще ви изгонят, като ви предадат на синагоги и в тъмници. И ще ви извеждат пред царе и пред управители, поради Моето име. Лука 21.12. Исус продължи да предупреждава и за предателство, и ще умъртвят някои от вас. И ще бъдете мразени от всички, поради Моето име, се казва отново в Лука 21.16.17. Павел категорично заявява, всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. 2 Тимотей 3.12 Абсолютно невъзможно е за истинската църква или за който и да е от лидерите да бъдат одобрени или преди от света. Благочестивият човек и благочестивата църква ще бъдат преследвани и оклеветени от света, от неговите царе и водетели. Исус няма да допусне никакви изключения от това правило, за което предупреди. Горко на вас, когато всички човеци ви захвалват, защото бащите им така правиха на Божия пророците. Лука 6.26 Горко на Володокийската църква и нейните политически стремежи. Ако светът ви приема, това може да е резултат само от премахването на укора за кръста. В продължение на близо 2000 години църквата на Исус Христос е била отхвърлена и преследвана от света. Кръвта на милиони отхвърлени мъченици вика от земята продължение на векове, ръководени от духа Божия мъже и жени, са били изгарени на клада, разрязвани с трионни, преследвани и убивани като животни. Богогодни светии са били обезглавявани, други са били давени, а много са били хвърлени на лъвовете. Библията казва, че те всички умираха във вяра и светът не бе достоен за тях. Трябва ли сега да повтарям, че Исус е променил мнението си и е взел решение да сложи края на вековете с една хладка, богата, разглезена, самопревъзнасяща се и егоцентрична църква? ще се състои ли последната Божия армия от работници в избирателен район, събиращи гласове? Онези, които печелят души, ще бъдат ли заменени с тези, които са по улиците и по оградите, събирайки подписи върху петиция за някаква социална кауза? Божията голяма грижа е за църквата, която претендира да е кръстена в духа. Мъртвата, студена, либерална църква отдавна е предадена на греховните си пътеща. Тя не е основната грижа на Бог в тези последни дни. Има цели деноминации, които са се обърнали физически и Божията дух ги е напуснал още преди години. Фокусът на Бог е върху организираните и неорганизирани евангелски харизматични църкви, общения и служения. Именно от харизматичното тяло вярващи се роди цялото това проповядване на просперитета. Тези, които претендират да са кръстени и водени от духа, са същите, които излизат и казват Бог иска да сте богати, да имате повече материални неща, да сте самодостатъчни във всичко. Именно сред тази група хора са се родили новите доктрини за земното господство Аз съм харизматичен проповедник в продължение на повече от 30 години Мога да кажа с Павел, аз говоря повече езици от всички ви Но скърбя за съблазняващите и фалшиви доктрини, които сега помитат толкова много духовно неразпознаващи ги харизматични вярващи Толкова много от тях са били измамени, извъгани, заблудени от бесовни учения това, което Бог осъжда е смесването, което се вкарва в харизматичните кръгове. Смесване е синоним на хват. В днешно време ще намерите такова смесване, на където и да погледнете. Например, посетете някой от така наречените християнски рок-концерти. Каква невероятна смес? Обикновено започват със следното. Ние сме тук само за да служим на Исус и да го прославим. Ще чуете сладки приказки за светостта, покаянието и отказа от всичко заради Исус. Тогава сякаш изведнъж духът на Елвис Пресли пада върху тях и пред очите ви те се превръщат в шубни, безсрамни и плътки рокаджи. Преди събитието да приключи, ще чуете как се хвалят. Ние ще заведем Исус там, където църквата никога не ходи. В баровете, на светските концерти, в МТВ. Молим се Бог да направи така, че светът да не чуе. Искаме да стигнем до същите тълпи, до които и светът стига. Ако вярвам в това, което Исус каза при условие, че те наистина служат в духа, светската тълпа би трябвало да ги замере с камъни и домати да ги изтласка с освиркване от сцената. Колкото повече пее за Исус, толкова повече ще бъдат мразени и презирени. Евангелските певци, които са хвалени и прияти от света, са загубили присъствието на Исус, защото то води до отхвърляне. Евангелието на Исус Христос е обида за евреяна и глупост за езичника. Лаудокийската лъжа включва отхвърляне на внезапно предстоящо завръщане на Христос. Може ли да повярвате какво проповядват сега? Те казват, Исус не може да дойде докато не покорим земята, не вземем надмощие и не го върнем в света, който сме привели в подчинение. Те се подиграват на идеята за предстоящо и неочаквано завръщане на Христос. Исус каза, че он слуга е зъл, който казва в сърцето си, господарят ми се забави. Матей 24,46 това учение е пряк резултат от духовния опадък, охладняване и умора от носенето на кръста. Когато любовта на Исус гори, има купнеж за скорошното му завръщане, има купнеж да бъдем с Него, за да гледаме славата Му. Но сега, тъй като грехът изобилства, любовта на мнозинството охладнява, саможертвата и себеотрицанието се пренебрегнати и църквата се стреми да треси почестите и силата на този свят. Те се пресмиват на идеята, че вярващите се променят в миг на око, 1 Коринтини 15, 51-52. Поставили са идването на Господа за далечното бъдеще и основната им грижа е не какво прави Христос, а какво прави църквата. Настоящият интерес не е насочен навътре, а навън. Да се набират нови членове, да се расте в влияние и да се създаде земно царство. Исус каза, ето и да скоро, в Откровение 22.12. Павел пише, защото вие добре знаете, че денят на Господ ще дойде като крадец в нощта, но вие, брате, не сте в тъмнина, че този ден да ви постигне като крадец. Първо Солнци 5.2.4 Петър също потвърждава внезапното завръщане на Господа. А Господният ден ще дойде като крадец в нощта. Второ Петрово 3.10 Исус предупреди църквата в Сартис да бъде винаги бдителна и в очакване да се покае, за да не бъде хваната неподготвена бодрства и закрепи останалото, което е било близо до умиране и покай се. И тъй, ако не бодрстваш, ще дойде като кратец и няма да знаеш в кой час ще дойде върху тебе. Откровение 3.1.3 3. защо всеки християнин трябва да бодрства и да бъде на штрек, ако идването на Христос се отлага за някакъв далечен час? Или ще вярваме на съвременните хватки проповедници, или ще полагаме вярата си върху това, което Исус каза. Затова бъдете и вие готови. В такъв час, когато не го мислите, човешкият син иде. Матей 24.44 Исус ни предупреждава. Бъди нащрек, защото не знаете ни деня, ни часа. Матей 25.13 Така са живели новозаветните апостолски християни през първия век. Те имаха същото силно желание като Павел да отида и да бъда с Господа. Бяха заети с това да вършат работата на Господ, като изпълняваха неговите заповеди, но, подобно на Авраам, търсиха град, чийто строител и създател е Бог. Проповедниците на царството и на Мощието обличат в духовност всичко свързано с скорошното завръщане на Христос. Но как може да одухотворяваш най-практичната заповед на Исус? Бъдете прочи, защото не знаете кога ще дойде господарят на къщата, вечерта ли, или сред нощ, или когато пеят петлите, или зърната. Да не би като дойде неочаквано да ви намери за спали. А каквото казвам на вас, на всички го казвам. Бъдете. Марк 13, 35, 37. Венецът на правдата, който съдията ще даде в тен, е запазен само за всички, които са обикнали неговото явление. Второ му е 4.8. Питам ви, Очаквате ли скорошното му завръщане? Купнете ли за него? Надевате ли се все още, че неговото идване ще събере избраните му? Това се отнася за Павел, който написа Ожидайки блажната надежда, славното явяване на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. В Тит 2.13 Последните думи на Исус в Библията са Наистина идвам скоро. Откровение 22.20 и, и духът и невестата казват Ела. Откровения 20 А какво ще кажеш ти? А какво ще кажеш, ти? Според вас, кой поставя съмнение в ума за невястата за скорошното завръщане на любимия? Кой се стреми да направи ума изземен, фокусиран не върху славата на нейния Христос, а върху собствената й власт и място в този свят? Кой би накарал невястата да се чувства като изоставена от своя младоженец вдовица, защото вече не е самоуверена и доминираща? Разбира се, че Святия Дух не би постъпил така, защото той вика, дойди Господи Исусе. Господ заповяда ли на Своята църква да отложи Неговото идване, за да създаде заедното царство на правдата, или не заповяда да сложим масло в светилниците си да бъдем будни и готови за всеки един момент за неговото завръщане? Нека Словото не отговори. Кръстът ви да бъде препасан и светилниците ви запалени. И сами вие да приличате на човеци, които чакат Господаря си, когато се върне от сватба. За да му отворят незабавно, щом дойде и похлопа, Лука 12.35.36. Тогава Христос добавя и тези думи. Божени уния слуги, чието господар ги намери будни, когато си дойде. Лука 12.37. Защо трябва да гледаме внимателно? Защо трябва да бъдем бдителни? Защо трябва да опашим кръста си? Защо трябва да сме в състояние на готовност? Защо трябва да го очакваме? Ако идването на Христос ще се отложи в далечно време, когато ще чакаме воинствените действия на църквата. Господ знаеше какво ще се случи с църквата, когато каза: Господ бави идването си. Ще има безгрижие, ядене и пиене, опиване и ще има нужда от спешна подготовка. Но ако онзи слуга рече в сърцето си, Господарят ми се забави и почне да бие момчетата и момичетата да еде и да пие и да се убива, то Господарят на онзи слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква и в час, който не знае, и като го бие тежко, ще определи неговата участ с неверните и онзи слуга, като е знаел волята на господара си, но не е приготвил, нито поступил по волята му, ще бъде много бит. Лука 12.45.47 Такова невежество относно истинското и духовно състояние е възможно да се случи на църквата, само ако святия дух е наскърбен и гостът му заглушен. Щом Божият дух не може да говори, те щом Божият дух не може да говори, те заобичват бленуванията си, обсебва ги гордостта, стават арогантни и се превъзнасят, а Божият съд те първа престои. Слава на Бога, има един осветен, отделен остатък, който слуша гласа на Святия и Дух и те не могат да бъдат измамени или хванати неподготвени. Те са стражите, които са открили хитростите на врага и се осмеляват да изложат на показ повърхностните дамонски доктрини. Тези, които чуват какво Духът казва, знаят какво Господ ще извърши. Те виждат надигащата се буря. Чуват приближаващия цитът, не знаят, че Бог вече съди Божия дом и по-специално техния народ. Волдокийската църква самостоятелно се е избрала, без никакво ръководство от Святия Дух. Не за да бъде светлината на света, а да го покори. Превърнала се е в най-големия лъжеучител в вселената. Тя е уверена в собствената си сила и мъдрост, като междувременно смесва антихристови лъжи с истината на Евангелието. Решила е да премахне поставената от Христос голяма разлика между църквата и света. Трябва да се придържаме към концепцията на апостолите за Христовото царство. Апостолите видяха в свръхестествената естествената личност на царя пред за величието и славата на неговото царство. 2 Петрово 1.16 Като въплотен Божий син, притежаващ цялата власт на небето и земята, царството му дори и на земята не може да се сравнява с земните царства. Неговият символ беше святият град, новият Русалим, който слиза от Бога от небето. И щом царят е човек възкресен от мъртвите и станал безсмъртен, такъв ще е и съвършенният Божий владетел през всичките векове. Такива трябва да са и всичките от тези, които ще бъдат негови помощници в установяване на управлението му. Неговите царе и свещеници трябва да станат подобни нему и само при такова небесно управление може да се установи съвършен социален ред и всички народи да живеят в мир под неговата власт. Апостолите винаги различаваха ясно между настоящото свещеническо дело на Господ в небето, което започна с Неговото възнесение и бъдещото му царско дело на земята. Той отиде при Отца, за да бъде направен велик първо който винаги се застъпва в най-святото място. Когато делото му на ходотайство приключи и църквата, неговото тяло бъде събрано и усъвършенствано, тогава и само тогава той ще излезе напред, за да седне на престола на своята слава и ще започне делото си на съдия и цар. Матей 25:31 При възнесението му на Исус беше предадена цялата власт, но настоящото упражняване на тази власт е невидимо и провиденческо. Неговата власт и сега е върховна, макар и светът все още да не го е познал или признал за цар. Сферата на видимото му управление сега е в самата църква, където волята му бива изовена чрез духа чрез избирането на нейните служители, както и в цялото й управление. Той трябва да се върне, да поеме царството и само тогава управлението му над народите ще стане явно. И всички земни владетели ще го признаят като източник на цялата им власт. Тогава той поема своята велика сила и царува. А до тогава църквата трябва да бъде в света, както и той беше в него. Нейните божествени претенции няма да бъдат признати, те ще бъдат отхвърлени, подложени на враждебност и укор. Щом той поеме царската си длъжност, тогава църквата ще царува с него. Това е апостолската концепция за Христовото царство. Тя значително се разграничава от учението на онези, които получават, че Христос е възложил на църквата да управлява царството в негово цъствие, като че трябва да доведе всички народи под починение. Да, да го върне като цар на света, в който всички врагове вече са поставени под нозете му. Те учат, че Христос може да се върне само, след като всички народи повярват в Него и правдата и мера изпълнят цялата земя. Това е радикално отклонение от получените на апостолите. Преди няколко века Рим напълно разви тази доктрина за господството. Тя беше формулирана от Августин в произведението Божият град, след като църквата да започна да твърди, че има право да управлява от името на Христос в Негово отсъствие. Те продължиха това учение до логичния му край, отстояване абсолютното превъзходство на техният епископ, папата. Когато първата любов истине и връщането на Господа се забави за неопределено време, лаудокиците се уморяват от носенето на кръста и започват да се питат: Тези обесърчаващи думи на Господ и на апостолите не са ли ограничени до тяхното време? Тази враждебност на свете към църквата ще продължи ли до края? Дали това е в съгласие с нейната небесна мисия и Евангелие на любовта? Той ни каза ли, че Евангелието трябва да бъде като квас, което заквасва храната, и като синапено зърно, от което пораства дърво? Той ни каза ли, цялата власт вече е моя? Не нарече ли сам себе си принцът на земните царе? Не трябва ли силният човек Сатана да бъде вързан преди да му ограбим по къщината? И когато през 4 век Константин, римският император, Повярвал и християнството вече имало зад гръба си императорската власт. Почти универсално станало убеждението, че дните на страдание и преследване са отминали. От всички християнски квартали се издигнал ликуващ вик. Сатана е вързан. Денят на триумфа дойде. Христос царува чрез църквата си. Сега пророчествата могат да се изпълнят. Всички народи ще дойдат до светлината ти и царете до бляскавата ти зора. Каква заблуда се оказа това, Валдокийците не разпознават Сатана като бог на този свят. Има практическо отхвърляне на властта на Сатана като принц на този свят. Те не могат да отрекат съществуването му, защото е много ясно за свидетелство на от Господ и апостолите. Нито могат да твърдят, че властта му е свалена и че от него вече не бива да се страхуваме. Свети Павел го нарече Богът на този свят. Във 2 Коринтин 4.4 И Свети Йоан казва, целият свят лежи в Окавия. 1 Йоан 5.19 в Откровение 12.3 той се появява чрез символ на змея, като активен враг на Бог и неговия Христос, чак до свалянето на Антихриста, когато самият той бива вързан. Откровение 19.20 но въпреки тези всички ясни декларации и признаване на различните форми на сатанинската дейност при хората, лодокийците казват «Сатана вече не зарува. Той е вързан. Не може да предложи някаква сериозна опозиция на нашето единство на мисионерската ни дейност или на установяването на царството» има малко съгласие на до момента, когато той беше вързан. Те спорят как е възможно установяването на Божието царство, докато Сатана и неговите ангели все още имат власт над земята. Вярвайки, че вече не са изложени на атаките на този изтънчен и мощен противник, те не виждат нуждата от специална бдителност. След като силният човек е вързан, църквата може безопасно да ограби покъщената му. След като е изхвърлен от земята, църквата вече може да я завладее. Какво финно извращение на истината? С невероятна арогантност те се хвалят, че църковните епископи дори сега могат да заемат местата си на земни първенци. Църквата представа да бъде поклонник и странник. Тя е невяста на владетеля на небето, издигната да седи с него на престола му, а светът трябва да бъде покорен на нея и за това всички отличия и почести принадлежат на нейните лидери като на благородници на царя. Каква арогантност! Христовото царство никога не е било и никога няма да бъде от този свят – Исус казва, Моето царство не е от този свят, Моето царство не е от тук, Йоан 18.36. Това прави нещата ясни за мен, както би трябвало да е за всички вярващи, които се боят от Неговото Слово. Що се отнася до мен, аз избирам да седя с Христос в небесни места и да бъда сред тези, за които пророкува Енох. Ето Господ иде с десетки хиляди свои свети. Юда Нека лодокийците имат настоящия свят и всички негови царства и слава. Според Петър той е обречен да изгори. Така с същото слово и днешните небе и земя са натрупани за огън, пазани до деня на страшния съд и погибелта на нечестивите човеци. 2 Петрово 3.7 Колко по-ясно може да бъде от това? И земята, и каквото се е вършило по нея ще изчезнат. 2 Петрово 3.10 Нека победоносната църква каже с Петър, а според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в която да живее правда. 2 Петрово 3.13 Църква на Исус Христос Нека никой не ви заблуждава относно завръщането на нашия Господ. Отешавайте се с обещанието му, понеже сам Господ ще слезе от небето с поверителен вик при глас на Архангел и при Божия тръба и мъртвите в Христа ще възкръснат по-напред, после ние, които сме останали живи, ще бъдем граднати заедно с тях в областите да посрещнем Господа във въздуха. И така ще бъдем всякога с Господа. И тъй, насърчавайте се един друг с тия думи. Първо Солнце 4, 16, 18.